Здравейте хора, аз съм Гоги, както сега ще играме с Subway Surf. И вчера ми хакнаха Subway Surf, хакнах се от едно приложение. И сега ще ви кажа как си хак. Няма да ви кажа как си хак. Ще го спъскам се. Тук. Надявам се се чува добре и да не прекъсва, защото съм с слушалки. Така, гледайте. Гледайте. Всички по тройки. Ай, ще се играм с това. Ще ми дреми. Имам безкрайни пари. С хак съм. Вчера един мой приятел, Коко, е на първо място в Subway Surf. 3 милиона и нещо. Не знам как го направи. Оп. Аух. Много съм зле. Също имам 1306 сърфа. За малко. И на всички сърфове, всички герои по тройки. Но нямам 4-те, които искат китари, извънземни и така нататък. Така. Ай пак. Мързима събирам пари. Буха. Ако спанят по някоя по вайбъра, съжалявам. Тук що започнах и вече съм събрал 700 нещо. Аре бе, няма ли свършване? Омага. Вау, това е най-бързото ми нещо. Сега така бърза, толкова много перфектно. Да бе. Аз що ни го прете, буквално не казах бе. Всичко. Пе. Гледай. 15 000 пъти си прекъснах сърва. Абе, колко? Що са толкова дълги? Преди бяха 2-3 см и ай. Тиеш. Отново ме кеф как се телепортирам. Знам как се чува. Тинг. Вау. Мале, телефона ми бъгна. Се тая. Да си мина собствения рекорд. Ще се опитам. Веднъж дадох 1000 ключа. 4000, обърках се. Дах 4000 ключа само с мина рекорда. Не успях. Не. Да. Добре. Съжалявам, ако слушалките наистина имат бавни реакции, просто прекъсват понякога, когато игра игри. Не знам защо. Надявам се да се чува добре при вас. При мен е добре. Не е толкова. Харгирам. Преди бяха само тези по 2 см, а сега са по 16 000 метра. Дори повече. Аз съм... Опа. Съжалявам, ако не качам много клипове, просто не ми остава време. Имам тежки машини. Вчера стоях до
но часа на рожден ден и не можах да кача клип. И не се съжалявам. Ако не ви е интересна тази игра, веднага спирам. Казвайте на какво искате да снимам в коментарите. Ще го снимам. Стига да не е игра с толкова много мегабайти, защото аз нямам толкова много мегабайти. Хора, сега ще споделя нещо в Майнкрафт. Майнкрафт нещо ми бъгна и сървъра нещо, Майнкрафт си я изтрих, трябваше да я изтрия. И ми бъгна и предишният ми сървър излезе да играя. Имах преди един нов сървър. Преди създавах един сървър и тръгна да оцелявам, понеже сега нещо бъгна, както казах. И... What? Бъг. Ми да, хора, ще снимам явно на ново оцеляване. Ехе. Съжалявам, че така ще се получи. Много съжалявам. Не исках, ама... Ай съм в магнит. Аре. Искам... Как забива? Дано да не ви забиваш и качеството да не е лошо. Ох, мале. О, си митна рекорда. Мале, музиката почна да се забърза, геройчето полудява. И нали си хакнах Subway Surf? Обаче геройчето понякога бъгва и тръгва да бяга много бързо и аз не мога да сваря. О, това бих го взел. Въпреки че мога да си купя такива на милион. Еге, как бъгва? Що така? До вчера не беше така. Оха. О, как? Искам си мина рекорда. Няма да се откажа, ще си го мина. Не! О, добре, че бях със сърф. До сега ще съм умрел. Да дам 5000 ключа. Аз съм по-напреднал и от преди. Преди пък събирах само по 900, защото бях слабак. Сега събирам по 4000 и нещо. Никой не е казал, че не мога да читвам ключове. Да. Блъзнах за нищо. Не! Не! Мразите с неща, подкачащите. Обувките, много ги мразя. Все ги взимам и се ядосвам. Добре. Минах си рекорда! О, ще направя ли според вас 1 милион? Или чак аз въобще не си го гледам. Минах си собствения рекорд, топрана ми. Топрана, човеко. Толкова малък топран, да. Не можеш малко повече да цепиш на тази игра. Аз от вчера я играя и си мина 6 пъти рекорда. Много лесно беше. Това вече е нещо друго. Да, още. Богат съм. На този няма да успея да умина топрана, според мен. Няма да успея. Ето. Ще няма, ще успея. Няма да стане. Аз не се отказвам. Няма да стане. Колкото и ключа да ми вземе вече към 300 взе. Зим сърфа, ай. Телепорт сърф. О, сега ако събера 10 000, ще съм много добър на тази игра.
Сега не съм събирал 10 000, ама... Но да опитаме. О! Видяхте ли как бъгна? Трябваше да съм паднал вече от сърфа. Не. Бързо. Сърфингс. Ще ми си мина рекорда. Фак. Не. Не. Който измислил Subway Surf е пич. Който измислил по-тъпи игри от Subway Surf. Охо. Ще ми дава по-бързо рекорди. Thanks. Още едно и ще го направя той. Ще го направя мисълта. Дай газ. Вах, 7000. Дано да не умра. Как бъгна? Но ни вчера с колко бахти хакерите. Направо и на Майнкрафт сме хакери, буквално. Не знам, то си хакер на Майнкрафт, не знам. Има такива хакери в Майнкрафт онлайн. На Survival са и си плуват в лавата спокойно, без да горят. Да. Няма се откажеш, ще си мина рекорда. Колкото и ключове да изхарча, ще си го мина. Ето, вижте колко много. Ти много ключове изисква, Но съм напреднал. Добре. Но ние пич топран. Топран, знаеш колко малък беше, бе? О! Бък! Какво ми каже? Кажа, оближа на майка ти газали. Знаех си. Аз съм миньолер. Съжалявам, ако някои хора ми се обажат по някое време. Ох, леко. Не! Добре, няма да ще ключове. Добре. Направих колко? 1 милион и нещо. Добре. Добре, хора, тук ще приключа този клип. Надявам се да ви хареса. Коментирайте, оценявайте, дайте палец нагоре, лайк и чао. От мене. Трошете лайк бутона. Опа.